Стартира от 15 юни, аз бях слушана, от 15 юни до края на септември или от началото на юли до края на август. Последния стаж в момента, който се занимава с вас. Аз учих хромиотерапията по НСС и мисля, че е подходяща за България. Да, бих стажувала, да, аз дори ще пусна CV-то, за да ви опитам. Здравейте! Смятам да следя стажовете на вашия сайт и да кандидатствам.